След 4 загуби в първите си 5 мача от новия сезон, Севиля най-сетне постигна победа. Но успехът с 3 на 2 като гост на Еспаньол е крайно недостатъчен, за да вярваме, че кризисният период при андалусийския тим е отминал и то безвъзвратно. Но какви изобщо са причините за да се стигне до него? Как от конкурент на Реал Мадрид за върха през първата половина на миналия сезон, Севиля се превърна в разбалансиран и колеблив отбор? Какви са проблемите вътре в състава, както и на ръководно ниво в клуба? За всичко това ще ви разкажем в следващите минути на Board the Game. Останете с нас! Здравейте, вие гледате канала Board the Game, а аз съм Ники. И с нетърпение очаквам в коментарите да разбера вашето мнение за проблемите на Севиля в момента и вашата преценка дали Хулен Лопетеги ще запази поста си начело на андалусийския тим. Сигурен съм, че хората, които следят внимателно Ла Лига, фенове са на испански футбол, имат много добър поглед над ситуацията и техните мнения, пък изобщо всички, които получим, ще бъдат много ценни за дискусията, която повдигаме с този епизод. Искам и се да започнем с настоящите проблеми в състава на Севиля, защото такива има много, но си давах сметка, че за да ви ги представя най-добре, по най-удачния начин, трябва първо да се върнем към развоя на миналия сезон 2021-2022. Защото всички много добре помним, че до януари Севиля, сега написал съм, че бе в битката за титлата, тогава въпреки чудесното представяне и факта, че заради пък неубедителните изяви на Барселона и Атлетико Мадрид, Севиля беше в близост до върха и се преследваше с Реал Мадрид, тогава все пак много експерти в Испания казаха за Севиля, голямата цел си остава топ 4 и не трябва да се заблуждаваме. Но е факт, че резултатите на тима воден от Лопетеги бяха прекрасни до средата на сезона. По вратния момент обаче, така се оказа и когато се направи вече генералния анализ за сезона, бе загубата от градския съперник Бетис в турнира за Купата на Краля след един драматичен матч, с едно прекратяване, доиграване, в крайна сметка Бетис продължи напред. Тъй като много хора често подценяват значението чисто емоционално на дербитата и казват, какво толкова това са професионалисти, един матч минава и след това идва следващия. Така е, но се оказа, че това поражение от зелено-белите доведе до психологически, до емоционален срив в състава на Севиля и това беше много видимо в последващите двубой на отбора. Всичко това доведе до 11 равенства в последните 18 кръга на Ла Лига. Севиля просто след поражението от Бетис изглеждаше като различен отбор на моменти, като поведение, като характер, като непримиримост, като увереност на игрището. В същото време знаем, че Барса и Атлетико прогресираха и така Севиля успя да влезе в четворката, но завърши на четвърто място. И въпреки, че отпадна от Уестхем в турнира Лига Европа, именно заради това, че Хулен Лопетеги отново осигури футбол с марка Шампионска лига през новия сезон, нямаше как той да бъде уволнен. Т.е. ръководството, въпреки някои неубедителни изяви, нямаше довода да каже да, ти трябва да си тръгнеш, защото отбора не се развива добре, тъй като отбора си постигна целта. Така след края на сезона, след като менеджера нямаше как да бъде отстранен, той заедно с ръководството сядат и правят извода, че за да може през новия сезон да има някакъв прогрес и Севиля да започне да преизгражда отбора си, то е нужна революция в състава. Революция, която, както се оказва, е трябвало да се отрази най-вече на полузащитната линия. Защото при разговорите помежду си, Лопетеги и спортният директор Мончи правят извода, че в състава има много полузащитници на фона на твърде малко и ограничено въздействие върху играта на Севиля, което оказват те. В края на миналия сезон в андалусийския тим като хафове можехме да определим Фернандо, Неманя Гудел, Шуан Жордан, Ракитич, Алехандро Папо Гомес, Сусо, Оливер Торес, Ерик Ламела, Томас Дилейни и Хесус Корона. По-наблюдателните от вас веднага ще кажат защо имаме 3 имена в зелено на този ред и 7 имена в синьо на долния. Има си обяснима причина. Защото, казано на жаргон, тези седмината Ракитич, Гомес, Сусо, Торес, Ламела, Дилейни и Корона са били на дуспата. Всички са били обявени за продан. Т.е. Севиля и спортният директор Мончи са били готови да се разделят с всяко от тези 7 имена при, разбира се, достатъчно добра оферта. Но със сигурност и самите футболисти са знаели, че им се гласи изходящ трансфер. И надали някои от тях са били особено доволни, защото останалите трима е било преценено, че са се представили достатъчно добре през втората половина от миналия сезон и няма причина да бъдат продавани. И след като всички са обявени за продан, едно смело решение от страна на Севиля, то се обръща срещу клуба. Защото през цялото лято няма достатъчно добри оферти и нито един от тези играчи не си тръгва. Което означава, че сега, в началото на сезона, те отново се явяват важни фигури и от тях се очаква да дърпат Севиля напред. Но аз задавам логичния въпрос. Каква трябва да е мотивацията им след отношението на клуба и тази преценка, която е направена за тях само преди няколко месеца? Още след първите лоши резултати в този сезон се появиха анализи в Испания, че някои играчи
точно от тези имена не тича ли достатъчно за клубната емблема, за цветовете, за самия Лопетеги? Ами на мен ми се струва много логично след подобно решение на клуба и сега пак тези хора трябва да бъдат ключови фигури. Просто изглежда прекалено сложно. Прибавяме привличането на Иско, най-гръмкият трансфер за Севиля през лятото, взет като свободен агент. Самия Мончи не е бил убеден, че този футболист е нужен на Севиля, предвид, че никой от останалите халфове не си тръгва, но пък Лопетеги е настоявал, казал му е, че Иско ще му бъде изключително важен, трябва да пристигне. Това се случи, прибавяме Ядман Янузай, чийто договор с Реал Сосиедад изтече, присъедини се към Севиля и така, вместо през лятото да има революция в полузащитата, се оказва, че сега има един куп от старите имена. Много от тях най-вероятно не играят изобщо с нужната мотивация, желание, енергия за отбора, няколко нови момчета и проблема вместо да бъде решен или да се направят стъпки към решаването, сякаш само се задълбочава в средата на терена. Улисан да ви разказвам за Севиля, щях да забравя да ви помоля, ако това, което правим ви харесва, включително този епизод, да ни подкрепите като харесвате клипа, като го споделяте и най-вече станете наши абонати, защото правим последната си стъпка към 5000 и именно чрез ваша помощ тя може да бъде много по-лесна и сме супер благодарни на всички вас, които ни подкрепят. Някои хора ще кажат, поне Лопетеги няма да му мисли, когато двама или трима халфове се контузят, той си има достатъчно. Така е, факт. А и през лятото най-сериозната загуба в състава на Севиля бе в защитата. Разбира се, заради трансферите на Жул Кунде и на Диего Карлос. Веднага отговаряме на въпроса, защо се налагаше продажба на основни играчи през това лято. Първо, може би и най-важно, заради желанието им за развитие. Диего Карлос да е видимо, че трябва да направи някаква стъпка в прогреса си, ако изобщо иска да развие таланта, който притежава. Жул Кунде, така или иначе, явно бая отдавна, да не кажем от една година. Преди това се беше разбрал с Барселона и нямаше как да бъде спрян. Но това се е случвало и друг път на Севиля и в много други отбори се случва. Продават се титуляри, инвестират се 70-80% от получените пари за тези футболисти и се вземат техни адекватни заместници. Може би пак хора, чийто талант подлежи на развитие, но все пак говорим за класни футболисти. Но Севиля през това лято, там е разликата, не реинвестира парите. Защо? Заради финансовите проблеми, които се появиха заради харчове от предишни години. През това лято Севиля похарчи по-малко от 30 милиона евро, докато получи над 90 милиона. А вижте какво се случи в предишните 3 години. През 2021 разликата не е толкова голяма, но отново повече похарчени пари за входящи трансфери, отколкото получени за хора напуснали отбора. През 2020 година похарчени над 70, близо 73 милиона евро, получени по-малко от 20 милиона. Това е разлика от 50 милиона, каквато откриваме и през лятото на 2019 година при внушителните похарчени 188 милиона евро и получени малко над 130 милиона. Както се казва, през лятото на 2022 ръководството на Севиля, и то това бе обявено още в края на миналия сезон, трябваше да поуправи някои цифри и баланси в счетоводните си книги. Още повече, че като имаме предвид продажбата на Лукас Окампос, друг човек, който беше ключов в първата половина на миналия сезон, след това с несериозно поведение, с лоши изяви, изпадна надолу сред резервите на Лопетеги. За него Севиля е очаквал да получи 20 милиона евро за негов постоянен трансфер, докато сега той беше пуснат само под наем. Няма ги 20 милиона. Да, ще бъдат спестени пари от това, че Севиля няма да му плаща заплата през следващата година, но все пак се очакваха повече пари от сделка за неговото напускане на отбора. За Жул Кунде Севиля можеше да получи повече пари от Челси, само че Кунде искаше в Барселона, така че сделката там последно знаем, че е на стойност 50 милиона плюс още 10 под формата на бонуси, но най-голямото разочарование за Севиля, ай да не забравя, че Лудвик Аугустинсон, левия бек, беше заменен с Алекс Телес, сега Телес е част от Севиля, но при Диего Карлос разочарованието е най-голямо, защото от Севиля се очаквали да получат поне 50 милиона евро, докато той отиде за 31 милиона в Астън Вила. Предвид, че и не са събрани достатъчно много пари, колкото му се е искало на ръководството на Севиля, затова и не бяха направени гръмки трансфери. Двамата централни бранители, привлечени за заместници на Кунде и на Диего Карлос, са Маркало от Галатасарай срещу 12 милиона евро. Той обаче дойде контузен и все още е такъв и не може да играе в мачовете. Другият пък е Танги Ньянзу, може би го помните, че беше в ПСЖ, отиде в Байер Мюнхен, 16 милиона евро бяха платени за него. На баварците той обаче е само на 20 години, доста млад и е по-важното, оставете, че е млад, може да има много мачове, но той няма, той има много малко опит. Всичко това доведе до експериментална и различна защитна четворка във всеки матч за Севиля от началото на сезона, което всички много добре знаем като футболни фенове, че когато в отбрана нещата не са стабилни, когато там хората постоянно са различни във всяка следваща среща, то няма как и целият отбор напред да бъде солиден, играта да се гради, да има сигурност в отбрана и повече хора да атакуват смело. Така че това се явява един от основните проблеми и камък, който към момента много сериозно препъва Лопетеги и Севиля.
Отделяме буквално минута за нападението, защото и там Севиля искаше да надгради. Най-вече, защото през сезон 21-22 Рафа Мири и Юсеф Ен-Несири, основните централни нападатели, заедно отбелязаха общо само 15 гола в испанското първенство. Така ръководството на андалузиците имаше три основни цели за привличане в атаката. Рул де Томас от Еспаньол и Лукас Буе от Елче. И двамата обаче решиха да си останат в тези клубове и за новия сезон. Умар Садик пък от Алмерия прецени, че е по-добре да отиде в Реал Сосиедад, отколкото да играе в Севиля, може би усещайки какво се случва в двата клуба. И така накрая в Севиля се озова Каспер Добер, който в последните години в Ница отбеляза в рамките на 85 мача 24 гола и сега на датчанина се разчита в предни позиции. Правим обобщението, че в момента Севиля има преобразена и непостоянна защитна четворка, нарочени за изходящи трансфери полузащитници и двама нови такива и недостатъчно резултатно нападение. Е, кажете накрая, как да няма логика в подобни резултати? 1-2 от Асасуна като гост, 1-1 от дома срещу Валадолид, като в самия край заради една грешка на вратаря на гостите Серхио Ансенхо Севиля изравни и се отърва от загубата, 1-2 загуба като гост на Новака Алмерия, 0-3 от Барселона, 0-4 от Манчестър Сити и обща голова разлика 3-12. Започнат ли феновете да искат оставката на един треньор, това никога не е в полза на отбора. Доказано е с времето. А след поражението от Алмерия, привържениците на Севиля скандираха срещу треньора. Мончи се опита да успокои ситуацията, казвайки на запалянковците, за да може Севиля да преодолее този труден период, трябва всички да сме задружни. Да, де, така е, по принцип звучи много добре, но в мачовете на тима до момента се забелязва липса на увереност, желание и вяра сред футболистите. Липса, това е много важно, на доверие между играчите и към треньора, към неговите идеи, към неговите изисквания. И общо взето в момента при андалусийците положението е всеки играе за себе си, само че виновен при грешка е другия. Към всичко казано до тук прибавяме и проблемите на ръководно ниво в клуба. Защото президентът Хосе Кастро Кармона в момента е под натиск от други членове на футболен клуб Севиля, които искат да вземат властта от него, да го свалят от президентския пост. Има дори съмнения от феновете, такива се появиха в последните месеци в действията на Мончи, спортния директор, когато по принцип те боготворят още от първия му престой начало на Севиля. Именно заради неговата работа се счита, че Севиля имаше толкова гръмки успехи и в Лига Европа и с силни класирания в испанското първенство. В момента ситуацията, както стана дума и преди малко, такава, че никой няма доверие в другия, т.е. няма добро разбирателство между етажите в Севиля, между Мончи и Лопетеги, между ръководните хора, президента с тези под него и така нататък. Да не забравяме, че в момента градският съперник Бетис прогресира. Това никога не е особено приятно за феновете, прави ги още по-изнервени, още по-нетърпеливи, още по-гневни и агресивни. Бетис печели купата на краля, в момента се справя чудесно в първенството, изглежда като определен кандидат за топ 4 и участие в Шампионска лига през следващия сезон. И накрая пак стигаме до Лопетеги, който продължава да изисква от неговите футболисти консервативна игра, най-вече тя е базирана върху организацията в защита и така, да си го кажем честно, накрая Севиля на момент играе доста скучен и предвидим футбол. И дори при проблеми, както в случая, Лопетеги рядко експериментира и след секунди ще ви кажа подробности и по тази тема. Написал съм три имена, които срещнах като възможни кандидати за негови заместници. Марселино и Маурисио Почетино изглеждат доста окей, има логика, но дори се появява името на Брендан Роджерс, ако той напусне Лестър или съответно те го уволнят, че и там положението е много неясно. Но след толкова много казани неща, мисля, че разбирате защо и в началото на видеото казах, че няма как кризата при Севиля да отмине само с един матч, с една победа срещу Еспаньол, а сега малко повече и за нея. Срещу Еспаньол Севиля поведе с 3-0 още през първото полувреме. Спечели с 3-2 и разбира се можем да обобщим, че това бе една добра реакция както на състава, така и на самия Лопетеги. Защо на самия треньор? Защото той видя, че след като някой от уж най-добрите, най-класните, по-опитните не играят достатъчно стабилно, с достатъчно много енергия и ентусиазъм, то тогава може да вкара в игра по-млади момчета и те разбира се играят с амбиция, с желание да се докажат. Така, едва 20-годишният защитник Хосе Анхел Кармона отбеляза 2 гола и даде една асистенция за третото попадение в мача, а титуляр беше и друг 20-годишен бранител, именно Кике Салас. И все пак, Севиля трябваше да трепери до края, имаше червен картон на Ламела в последните минути, но андалузийци удържаха, което разбира се една добра отправна точка за развитие и прогрес. Но дали това е моментен проблясък?
Мисля, че много скоро ще си отговорим на въпроса. Само до паузата за мачовете на националните отбори се събира предстои сега през тази седмица гостуване на Копенхаген в Шампионска лига и след това гостуване на Вилярреал, който пък е разочарован, че през изминалия уикенд допусна първата си загуба в Ла Лига и ще иска да се реваншира. На Ел Мадригал никога не се играе лесно и Севиля със сигурност много добре го знае. Веднага след прекъсването, и да не пропусна, че ако в тези два мача Севиля не спечели поне един от тях и няма добро представяне, то знаем, че клубните ръководства имат този обичай, тази тенденция, имат практиката точно при прекъсвания за добър на националните отбори, когато говорим за пауза от две седмици, да сменят треньорите, така че Лопетеги знае, че тези два мача са му супер важни за това дали ще остане начело на андалусийци. Веднага след националните отбори идват домакинство на Атлетико Мадрид, домакинство на Борусия Дортмунд на Шампионска лига, домакинство още едно на Атлетик Билбао и гостуване на Борусия Дортмунд. Като погледнем в близкото бъдеще, сякаш това изглежда двубоите, които ще определят и какво ще бъде бъдещето на Лопетеги. Кажете ни и вашето мнение в коментарите. Тук този епизод приключва. Благодарим ви, че бяхте с нас и до следващия път на Борда Гейм.